Творение, Open Mood. Темата е Видинско-Кулска. Там има много хубаво вино в този край. Помня, бях в музикалното училище и един мой съученик донесе да опитаме. Живеехме 6 души в стая, в пансиона. И споделяхме така всеки от своя край. Двойни легла, 6 души нали, в стая. Аз бях на долния етаж, по-младите бяха на втория етаж. И той донесе от Дунавци, не, Синаговци, мисля, че беше Виденско, едно вино, много тежко вино. Опитахме 6 души, една бутилка, успяхме да спим. Не можах да си улуча долното легло, обадих се главата в горното. Така че, ето това сега ще свира. Oh,